става? Ти кляка на същата, бе. В момент да си помисля какво ставаше тук, човек, че забравих. Да, мисля онова, тата. Не, това дърво ми пречеше, обаче аз си го изместих, това не е проблем. Обаче сега не мога да спомня какво ставаше тук. Не, обърках се. Не, това не е пътя. Не е натам. Так да си. Сега ще се тръскам да ева. Окей. Раунд 2! С кое, бе? YOLO! Тук много врати има, човек. Тук има една и тук има една. Оу! Фак! Не е натам. Пусни латяна да натъже. Чай, че обърках пътя. Тук е беше. Ооо, здрасти! Fuck this. Кой? Изчезна, бе? На кой викаш здрасти? А не го ли видя, човек? Кой? Как аз ще на него? Ма той много бързо изчезна, човек. Аз докато да го засече, изчезна. Брат, аз видях нещо, почна там да целее зрението и след това... Нищо. Пълен кур. С извини към номето, ако ме слуша. Ти няма мясаш до като ни кажеш думата кур, тъй че... Кой за код си мисли? Века, ни да сеща, ще те успокои и няма да се тъскаш. Не. Нали, това е против запек всъщност, много. Ко смеш, бе, ти пък имаш разстройство. Ако не направи, нямам прокална, бе. Оу, шит. Дете приятели на Никито са едни пълни идиоти. То, пък бяга. Те, Бягам. идиоти са, ама нищо. Ти сега си го признаш, оня ми вика да хвани разстройство и от 3 дена разстройство имам. Стига това... Геле. Сензитивито ми се вдига много, човек, трябва да застана на някаква свеща, човек. Е така. Окей, оправи се, леко. Той е Dark Creeper, ма кефи. Dark Creeper ми е един от най-първите вювери. Това още като имах около 10 фоловера, тъй че... Е малко респект. С него отскахме лига, ама не знам какво става. Прицъкахме 3-3 ранкет. Беше си много хубаво. Така, тука... Добре, беше много яко. Ами постоянно чувам някакви стъпки, това много ме ядоса. Стъпки, бе. Да. Постоянно е тази да наблюдаваш това да се инститива, човек. Да, защото по едно време видя ли, че ми излиза едно като точки, това е, че като тръгна да откачам. Какви точки, бе? Кога ти излезнаха точки? Сега, тук, нали, като натисна на мозъка и ми изписва в момента, че се тръскам от страх. Обаче по някое време ще ми излезе това съобщение, тук ще ми излезе нещо като точка. И това е, че като почна да крещя и да викам от страх. Тъй че... И какво ще стане като почнеш да кръщиш да викаш страх? Еми ще почна да се издавам, защото в тази игра цаката е да се крия. И нали, като се крия, трябва да съм много тих, не да не се издавам. Обаче аз като тръгна да викам и зомбито може ме чуи, че разбере къде се намирам и ще ме фане най-вероятно. Аз съм като бронз бонак на лига. Добре. По-жето си едно това, си едно мое да фани амнезия буквално. Като така Да, точно това е идеята. Почва халюцинира и да Да, вика. да. И екрана ми ще почне да се тръска, ще е по-размазан. И... О. И веднага го станах. Ще видиш ръката е сигурен каква е голяма. Коя ръка, бе? Залата е ходен. Да, видим, ма.
Няма, Аре, Да. покажи я, да покажа на стрима. Не, Никого е срам. имам снимка, по-хубава снимка ти покажа. Чакай, че се загубиха, човек, на къде пътя? Сега от тук дойдох? Сега на къде? Пок. Тук е Стана пътя? 3 часа. Да. Бързо на време. Един час в ебавка. Виждате ли, задето лъжите на умите ти спря да ми пише. Кога сме я лъжили, ние бълка така истината, не е бълка. За кое става въпрос? Той даже не знае за какво става. Сима, че това си има приятелка. Ау. Да, бе. Лъжи ти лъз. Да ме бълга. Той има над 20 приятелки, баси играча то. Ой, не е вярно, е. Върти ги всички една по една. Тая едната като не са е бум другата, айде. Смена ги е Не, така верно, като бе. столетна хартия, бе. Сега ден падам с доходи. Все още ми се ходи. Кажи му малко черва на той. От Кой това? зомбито. My God! Wilhelm, do something! Как го пише обаче? Лио Обов. Вау. Това как го написа? Danny, you piece of Ага. shit! Let us out of here! Одеве, какво се появиха хлебарки по очите, бе? Това Чуха спирит гласа ли е, дето имаш в инвентарито? Чай сега ще кажа. Значи това ете мисля, че ми е лампата. Ето, това ето ми е ойла, ми вдига таковата на фенерчето. Иначе ще изгасне. Не с това зарежда фенерчето. Тук имам някакви работи, да ги знам какви са. Нямам с на идея. И тук е това Лао Данум, нещо този сорт, това мисля, че е нещо като Healing Potion. Д. О, не, много ми. Как ще ми това на главата? А? Как ще ми това на главата? Кое е на главата? Мисля това музъка ти ден такова. Мозъка ми все още в този стадия, който се тръска, ама той през цялото време мисля, че е така, не мога да го подобря. А пък сърцето... Леко съм се ранил. Как вика Д, обаче. Нами пуф, даже не ми отговаряш. Ау. Сега ще има драми до 2 часа с обед. Нали има нещо в тъпия ти чат? Ко се оплакваш? Ай го край. Баба. Много го изпълням този филм, трябва да се правя. Който иде да имаш по 9. Йоло! По Йоло, 9. йоло, йоло, йоло! Дай, това е по 9, не е взел 9 такива сава. Да, ама какво е? Кое е това? Ето идето имаш 9 от него. 9 Ден, от него? Как така? 2, 4, 5, 6, 7... А, това 9, това са ми... Фенерчета, дет ги пускам да святкам. Не забравяйте, че бях светнал на някои места. Това с тия Да, работи. да. Нещо като да ти го кажа, като запалка. Като клечки за гибрид по-скоро. Да. А, фак! Те бе, гнусното червено нещо. То Dark Creeper. Разбира. Чай са. Гъмна. Да, как ме Лайв, цапна. Сад модератор, сад лайв, сад лайв. Сега трябва да отида тук чек, обаче... добре, да скочи лабораторията. Сега малко работа в лабораторията. Доколкото си спомням, трябва да направя нещо специално, нещо токсично, което да е унищожи оная пажа, която я бяхме видяли в началото. И натам всъщност ми е пътя. Така, да прогресирам в играта. О, стига! И това е място някакво супер кощи. Вики, пак те ги заребяваш по фейсбук. Здрасти. Кое е това? Окей.
Само се тресе. Ева. Он ги мравя тия ефекти. Някакъв такъв върве и почечко се тресе. Супер гадно. Намери си грешките, сигурен. И бъди по-сигурен в себе си. Вика, намери си грешките, сигурен и бъди по-сигурен в себе си. Рип. There should be more coop rides. Аз съм спокойно да ви бяна, мен има интересуват тези Let me see. And one part. О, Наоми! Ти ли? Аз съм супер ревнив. Тъй че... Не можеш да запалиш печка малко за Не сте Печката, чай сега ще пробвам. Не, нямам си на идея. Би трябвало да може, обаче май нямам така опция. Там пъти деца в момента. Да. На някакви дървени стълби са. Бе, как гадно се тресе и се вижда замъглено. Да. И разбери на супер минимални настройки съм, ако си бях учил настройките, нещо кой ще става. Да знам какво ще стане. Абе как лъжа бе? Наоми, не му вярвай. Наоми, от кода съм, тук ли си, флиртуваш с нея? Оу, фак! От кога съм тука, ти си... Окей. О. Къде е лампичката? Сега тук трябваше... Купичката. Ая жена. Спайдермен е бил тука. Спидермен по-скоро. Веном. Не Веном, а това е Карнич. Знаеш. Фак. Ей, кой ще това? Карнич е такъв един такъв Спайдермен, само че червен. О, тук прави магии, виждаме. Кой Зато и че- се, бе. А? Зато и се. Да, знам, че вече почвам да се ядосам с това. В момент тук нещо... Така става. Първо беше сборката, после спел сега с тебе. Не. Да. Get wrecked, mate. Yeah! Къде е стобата? Ехо. Сега де. Това е, сега ще го изпише. Сега ще ми закуша. Това пък трябва да го използва за това. Момент. Да го използва за една пак. Да, ама... Сега де, къде е стълбата? Е това да. Сега видим. Вау, виж колко съм Добре. силен човек. За тия проветки, бе. Магия е, професор става. Професор Вучков. Не бях се сещал за това. Сега сигурно пак нещо ще ме цапне човек от тия червените яйца. Гнусните. Тук са чини. Ако си като нинджа. Цап! Цап! Аре, цъпни ме! Добре скипнах го на време. Аз се знаех, че Почна те изведнъж да се тресеш в борка, ако тогава нищо. Нали аз го питах, бе. Не знам, даже не съм те чул. Аз съм съсредоточен върху изневярата на Наомито. Почна да се представя Играч. за таенето и стана лошо. Какво? Към почна да се представя за тебе и стана лошо. Това да е майка ти, бе. Окей. Намерихме пътя.